В разгара на студената зима в центъра на София се появи истински пролетен оазис. Нека да се пренесем там и да разберем от специалистите как да се грижим за своята кожа през този суров сезон. Най-голямият проблем през зимата на кожата е дехидратацията. Затова сега ще покажем една процедура с лайка, която възстановява кожата, нормализира pH-то, успокоява и умекотява кожата. Хидратираме кожата с лосьон, който съдържа лайка. Лосьона, разбира се, е без алкохол, тъй като знаете, че алкохол допълнително изсушава кожата. Следващата стъпка е правиме масаж. Масажа се прави с ампула, която е подхранена с ядка макадамия. Това е за подхранване на кожата и разбира се с лайка. След като вече сме направили масажа, се прави маска, която съдържа лайка, невен, действа успокояващо, хидратиращо, умекотяващо и подхранващо съответно за сезона. И така вече след като кожата е подхранена, махнали сме маската, задължително околоочен контур, особено за жените, които са минали 25 годишна възраст. Много е важно да се грижим и за тази зона. Знаете, че там са първите бръчки, които се появяват, мимическите. И дневен крем, който, разбира се, трябва да е малко по-плътен, за да не се изсуши и дехидратира кожата наново.